Тренерът на Старозагорския клуб Загорски стрелец Станимир Андонов разчиташе на двама състезатели в последния турнир за календарната година. При състезателите до 14 години в конкуренцията на 20 деца Калуян Апостолов се класира на 10-то място в олимпийския стил. При кадетите в конкуренцията на 15 състезатели Мил Димитров е девети също в олимпийския стил. На състезанието освен представители на Старозагорския клуб участваха и стрелци от Велико Търново, София, Варна и Русе. Според календара на Българската федерация по стрелба лук за 2014 година Стара Загора ще бъде домакин на едно състезание. На 1 и 2 феврари участници при мъжете, жените, юношите и девойките ще спорят за медалите в третото издание на турнира за горски стрелец.